Сега мърдайте само пръстите. Като мокри есенни листа. Ето виждате ли? Изтръсквате ги от дъжда. Бавно ги спускате надолу. Сядат на местата на всички. Замръзват, без да мърда столове. Едва. Първо ще изтренираме сигналите сега. Почваме отзад напред. Сигнал номер 3. Много важен сигнал. Дайте ръчичките напред. 3 пъти силен вятър. Да издуха облаците, повече да не вали, да не мокри хубавата площадка. Пускайте долу. Дали вали? Точка БГ. Сега номер 2. Показалците. Ага, изгорял. 3 пъти тихо вятърче. Пускате долу. И накрая номер 1. Малки бръчета. Като мустачки. Що кажа? Давате сигнали. Направете сега номер 2 и започваме. Показалци. 3 пъти тихото. Дечица мили, ето тук и гостите, госпожите. Безкрайно съм щастлив за това, че сме си заедно с вас. Моите добри приятели, ето по случай днешния празник имате специално сега програма за откриването на една хубава площадка, която е направена децата да си играят на нея и хем да научат всички правила за улично движение. Ръкопляскайте! Да си я пазите, ето тук Столична община, ръкопляскайте и за гостите също. Да, идват, да. Пак ще кажем, добре. И така, сега внимание! Много ми е приятно сега първо да ви се представя. Да видим сега как ще спазите ритъма сега. И първото правило. Дайте сега една ръчичка отпред, палчето нагоре. Другата зад нея, като прозорче гледате. И се ориентираш дали не минава някой. И тогава гледаш. Всички ми казват: танцувай, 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 пей, пей. Световарко! Я те сега. Понеже, ето виждате ли, имам си червени копчета, какво означава червено? Спираш, точно така. И даже после ще ви кажа и за другите цветове какво правя. Аз съм весел, понеже много обичам да се веселя. И непрекъснато измислям весели игри. И след малко ще направя и специални игри. Но ще избирам само който хубаво е седнал. Ръчичките на коленца. И устата заключена. Ето. Който мръдне, изгаря. И сега, ето, започваме с първата специална песен. Сега ще заредим. Сега, хубаво да изпеете тази песен, защото много е важно всичко слънцето да изгрее. Големите групи станете внимателно, бавно, без да мърдате стола. Готови ли сте? Пускаме сега. Хубаво слънчицето да изгрее. Махайте сега. Махаш без да мърдаш, само с ръчички. Много добре.